Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. За мен е чест отново да ви приветствам тук. Този епизод е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са компания, която е световен лидер в сферата за продажби за технологични компании. Преди повече от година те отвориха техният офис тук в България, като придобиха българската компания AutoBound. В момента офисът им се разраства стремглаво и предлагат много интересни възможности за хора, които искат да влезнат в технологичния свят, без да са технологични хора. Така че, ако ти имаш желание да се занимаваш с продажби, бизнес девелопмент и да привличаш световно известни клиенти, да работиш с тях, а не просто да попълваш екселски таблици, това може би е страхотна възможност за теб. Виж отворените позиции в LinkedIn и кандидатствай. И не забравяй да споменеш откъде си научил за тази възможност. Днес ще си говорим не за продажби, но за финанси. Предните два епизода с гости обсъждахме здравето в неговият физически и ментален аспект. Днес ще говорим за финансово здраве. С моят гост Даниел Василев, който между другото ще гостува за втори път в този подкаст. Той е вторият човек, който идва за втори път в подкаста и за мен е огромно удоволствие. Нека да ви кажа малко повече за него, директно, даже ще, без да крия, ще прочета. Даниел Василев е економист, анализатор и бизнес сторителър. Това много ми харесва, бизнес сторителър. С над 10 годишен опит в институции като Forbes, Института за пазарна економика... Тавекс България и юго Европа, бивш преподавател по економическа статистика в Софийски университет, завършва стопанско управление и менеджмент в Повдивски университет и специализира микро- и макроекономика в университета в Рочестър, университет в Рочестър. Както ви казал, гостува в подкаста за втори път и със сигурност сте го чували и виждали преди Даниел, в която иде от най-големите български медии, тъй като той често е гост на а, всякакви предавания за да дискутират економически теми и проблеми. Този епизод, който епизод, между другото, не е инвестиционен съвет по никакъв начин, задавах въпроси на Даниел, които са идвали и преди от слушател на подкаста, които са свързани с това как да управляваме парите си, какво да инвестираме, как да мислим. Говорихме си за пазара на недвижими имоти, говорихме си за кредити, за лихви, повишаващи и по понижаващи се и покачващи се лихви, кога и защо това се случва, говорихме за взаимни фондове малко, тъй като напоследък ми струва, че има интерес към тях или поне мен му опрочват някакви хора да инвестирам. А, и ми беше любопитно да науча. И Даниел даде своята перспектива и виждания над пазара и над економиката в момента. Получи се много интересен а, и съдържателен епизод. Надявам се да ви хареса. Не забравяйте да споделите вашето мнение в YouTube, в Spotify, да дадете положителен, положителен коментар, положително ревю, 5 звезди, навсякъде. А вече да споделите този епизод с ваш приятел, ако мислите, че ви допада. Благодаря ви. За мен е огромно удоволствие да си говорим с вас. Продължаваме в следващите епизоди с други интересни теми, свързани с маркетинг, креативност, бизнес, дизайн и така нататък. Подготвил съм ви много интересни гости. Останете да слушате. До скоро. Дани, здравей, добре ошел отново в подкаста. Здравей, добре заварил отново човек, който идва за втори път тук да записваме. Това е виж, чест. За мен също, между другото, благодаря ти. И с теб говорихме, че ще структурираме епизода в посока а, какво случва в момента в економически план а, на локално и глобално ниво, може би. И ще дадем някои по-практични насоки за структуриране на инвестиционно портфолио и така нататък. Много ми хареса нещо, което ти беше казал. Ще се опитам да го пресъздам по спомени от предния епизод. Че човек, нали, за да има креативност, трябва да има свобода на ума и за да има свобода, трябва да е спестил пари. <laughs> добре, дай да почнем от последната новина от тия дни, макар че този подкаст ще излезе много след тази новина, може би две mm -hmm. седмици. За това, което се случи, че одобриха официално uh, ETF и над биткоин. Аз не разбирам много добре, какво въобще значи това. И какво значи това за пазара? Така че ако си склонен да разясниш, съм ти благодарен. Те са няколко uh, ETF-а. Да. 11 общо мисля. Това означава, че вече има инструмент, с който нормалният инвеститор може да вложи в този ETF и акциите на, този, и на тези uh, ETF-и следят на практика цената на биткоин. Тоест uh -huh. ти имаш това, което наричаме експозиция към биткоин, без ти да купуваш биткоин като... Нали, какво е ETF? ETF, Exchange Traded Fund, или Борсово търгуван фонд на български, е инструмент, откъдето идва името му Борсово търгуван, търгува се на борсата, т.е. акциите на тези борсово търгувани фондове се купуват и продават в, по принцип, нормалните работни часове на борсата. Mm -hmm. Като при тях може да имаш... Основното разграничение е дали са активно управлявани или са пасивни. Тоест, дали ти имаш някакво портфолио, което се променя и се управлява в зависимост от промените на пазара, или един а, ETF просто си следва някаква цена. Както има ETF, който следва индекса SP 500, а, има ETF, който следва, и много ETF, които следят цената на златото под а, някакви форми, а, и така нататък. Като човек вместо да си купува, да кажем, а, злато, Просто си купува акциите на този ETF, те са деноминирани в част от някаква тегловна стоеност от златото. Тоест, обикновено не една тройунция, защото една тройунция е повече пари, но а, <coughs> примерно а, някакви грамове или нещо такова. Тоест, .е. една акция, един вид ти представлява определено количество а, злато, което ти в общия случай не, не взимаш като. Физическо злато, не е и това целта, но просто тя а, гарантира един вид цената на акциите на а, тези BTF и с златото конкретно. Mm -hmm. Като разбира се, те купуват и продават в зависимост от а, това, за да поддържат паритета. Da. И инвеститора какво получава? Той плаща някакви такси, за да. А, Придобива ETF и да кажем, ако купуваш през брокер или през платформа. Има платформи, които нямат такси. А, но. По този начин той може да следи цената на златото, т.е. в неговото портфолио вече има някакъв инструмент акциите на ETF-а, които следят цената на златото. И по този начин той да кажем, избягва необходимостта да мисли за съхранението на това злато. Да кажем. Но вече има и други рискове, ако го сравняваме, примерно с физическото инвестиционно злато. Същото е и това, което се случва с биткоин, с одобрените няколко, като те започнаха с много силен хайп. Това е много дългоочаквана новина, да първите официално одобрени биткойн и тиефи. И разбира се, един от тях е на BlackRock. От най-големите инвестиционни компании в света. Да. Та, а, в деня, след като вече те бяха отворени, те привлякоха 4,6 милиарда долара, mm. което беше а, много хубаво за заглавията в медиите, само че няколко дни по-късно всъщност виждаме, че а, те тръгнаха надолу. Да. Моето лично мнение е, че те не, не, не създават някаква фундаментална промяна на пазара. Защото ако някой е искал да си купи биткоин, е можел да си купи нормалния биткоин. Освен самия биткоин обаче, има и други начини ти да имаш експозиция към биткоин. Има компании, които основната част от активите им са равно биткоини и тим, купувайки техните акции, де-факто имаш прокси към биткоин. Товска, този начин. Да. Разбира се, отново там имаш различни рискове, но във всеки случай не е... Тоест, за мен това не е новината, която изведнъж ще накара хората да започнат да купуват масирано биткоин или ще доведе до някакъв гигантски наплив на пазара. Просто е... По-скоро, според мен, повече хайп, отколкото да. нещо супер реално за биткоин конкретно. Звучи като хайп за феновете на крипто и феновете на биткоин. Ами, той е някакъв вид лендмарк, защото е припознаване от страна на регулатора. Тоест, да. .е. регулатора, Securities and Exchanges Commission, казва вече, да, ето, айде, хората могат да имат този инструмент и да влагат, mm -hmm. което е окей okay като ход. Въпросът е, че това няма да доведе до някаква гигантска революция, поне според мен. И няма изведнъж пълчища от а, хора, чакащи 2-3 години да се случи това нещо, да си кажат най-после могат да вложа в биткоин. Според мен, лично много от хората, които вярват в биткоин, вече са вложили в биткоин. Да. А, доста отдавна и всъщност сега може би се появяват. Едва ли има нови. Едва ли се появят много нови фенове на това? При биткоин е много циклично. Да. Когато биткоин влезе в новините с това, че цената му се изстрелва, това привлича много хора, което, между другото, според мен не е правилно. Между другото, отново, това не е само при биткоин. Много активи. Да. Примерно, чуваме, а, среброто се изстреля, или златото се изстреля, или нещо друго се изстреля. Акциите се изстреляха. Те през последното време достигнаха поне някои от водещите борсови индекси в САЩ, рекордна стойност. Да. Но идеята е, ако ти вярваш в биткоин, или в който и да е друг актив, всъщност не само в биткоин, целта ти не трябва да е да чакаш да чуеш, че има рекорден ръст на цената и тогава да отидеш да купиш, защото обикновено това е последвано от спад на тази цена. Да. Не да забравяме, че нито един инструмент не върви само нагоре. Да. И че много от рисковите инструменти в това число доста от акциите, криптовалутите, аз бих вложил недвижимите имоти, конвенционалните валути също са рисков инструмент, само че там посоката е ясна, те вървят само надолу, т.е. обесценяват се. А, при тях волатилността е потенциално доста по-голяма. Т.е. когато ти чуеш, че примерно биткоин достигна 80 000 долара, и си кажеш, е, ще дам парите, които баба ми е дала за коледа, за да си купя биткоин. Uh, следващото нещо може да е доста доста сериозен спад. Същност и акциите през последните години, т.е. преди да, да, да започнат да растат от есента на 2023, uh, се свиха доста. Криптовалутите също се свиха доста. Дори uh, според uh, някои анализи, ако биткоин беше паднал под uh, конкретни стойности. спокойно можеше да се срине и примерно до 10 000$. Да. Което представи си какъв спад е от 80 000 до 10 хиляди. И ти особено ако си купил близо до върха, когато е отново най-големия хайп, и това, това, не е идеята. Идеята винаги трябва да е, ако човек вярва в нещо, да гледа да купува ефтино и да продава скъпо. Въпреки, че знаеш какво е направил човека, който е купил на дъното и е продал на върха. бе. е. <съква> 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 Но... <съква> <съква> Еми, почти никой не успява никой, да улови да. точното дъно и точния връх на един инструмент. Да, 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 така е. Но в общия случай, ако някой вярва в нещо, ако ще да е биткоин, злато, акция на някоя компания, а, дори облигация, макар че аз лично не съм убеден, че твърде много от а, зрителите инвестират конкретно в облигации. Даже според мен доста повече хора влагат в Форекс пазара, отколкото да инвестират в различни форми на облигации. Форекс пазара е там, където се търгуват валутни двойки. Да. Но в каквото и да вярваш, ако, ако вярваш в него, гледай да го купиш ефтино и да го продадеш скъпо, а не да го купиш, когато а, всеки ти говори за това и има огромна вълна на медийно отразяване. И има един такъв лакмус тест, между другото. Лакмус тест? Лакмус тест. Това ли да понятие в химията? Това е понятие в химията. Окей. Okay. И този тест е, ако, примерно, таксиметровия шофьор ти говори за биткоин, значи, може би не е момента да купуваш точно сега. Със сигурност. Както, между другото, сега се случва и в сферата на недвижимите имоти. Когато да. отчуваме от всякъде и буквално, всъщност, в момента на говорене сме почти бомбардирани от призви. Най купете недвижими имоти, а, инфуенсъри, а, медии, всевъзможни форми на доставчици на информация говорят за недвижимите имоти. Но когато има а, такъв тип а, мания, може би не е сега най добрият момент да купуваш. Да. А, между другото, отново по тази тема, Лоран Бъфет има едно много готино изказване, mm. което а, твърди, ако вярваш в а, акция, примерно, купи от нея и се моли да падне, за да можеш да купиш още. Окей. Okay. Това пък е друг а, нали, подход. Нали. Само да не си купил на All Time High нали, да, да пада да купуваш още. Но пък ако купуваш още, ще шортнеш. Поне там ще, ще си кътнеш коста малко. Ще, не знам. А, но то няма отговор на въпроса човек как да разберем, как да усетим дали сме на потенциално дъно или каква ще е посоката на пазара. Не? Може би ти понякога имаш някакви отговори, тъй като се занимаваш много с това. Но как да, да усетим лакмус теста с таксиметровия шорен, нали, много добър. Ако има мания, не е сега. Но... Какво друго може да бъде признак? Ами това всъщност е много добро за един обикновен човек с най-популярните категории активи. Да. Отново можем да направим съпоставка с пазара на недвижими имоти. Той е много важен за българите, защото те знаят да, това -важно основно три неща, основно три начина да си вложат парите. В банка или под дюшека, което е горе-долу едно и също, М или в недвижими имоти. Да. И примерно, кога никой не говореше за недвижими имоти? Кога нямаше никакъв хайп? Ами, това е много добър въпрос. Преди 10 години. Какво се да. случваше тогава? Пазара беше. 13. Пазара беше абсолютно достигнал дъното си. Обаче никой не купуваше, защото економиката още не беше а, възстановена да, след от голямата рецесия. Да. Точно така. Да. И тогава още... А... Тогава хората са били опарени и оплашени и никой, всъщност изговорено е говорено. Опарени, оплашени. Ти след една криза. Имаш увеличаване, т.е. по време на кризата имаш увеличаване на безработицата, доходите се свиват, перспективите стават много мрачни, т.е. самите хора вече не гледат толкова позитивно към бъдещето, колкото са гледали доскоро. Да. И освен това имаш и много хора, които вече са се опарили. Ето, да. примерно, последните години, включая дори периода преди а, пандемията, надявам се да не те демонетизират за споменаването на тази дума. Не знам. Но. Ага. <към> дори преди пандемията, имаше вълна на търсене имаше обаче и голям оптимизъм. И когато имаш вълна на търсене и голям оптимизъм, в общия случай. И хората забравят за миналото изцяло и те си казват, еми ето, еди коя си година имотите скочиха с там някаква иллюзорна голяма цифра, примерно 15% за една година, което е доста вероятно да не се е случило, обаче звучи така закръглено да. числоце там, лесно да се каже и да се запомни. Така, така. и те са, еми, значи те от тук нататък само се растат. Нали? И това е не е само мантра с а, имотите, но когато ти имаш този голям оптимизъм, хората са, бъдещето може да е само розово от тук нататък. Зали, mm -hmm. Това го имаш и на а фондовите пазари понякога. А, дали, особено когато говорим и за обикновените инвеститори, а, защото професионалистите се надявам, поне да се сещат за епизодите от историята, в които а, това те не, не е. Се било те да. ни... не сещат. Не, не знам колко а, брокера са били на борсата при. 15 години, за да помня. А, а, но връщайки се към този оптимизъм, хората са а, имотите могат само единствено да растат. Аз ако не купя сега, до година ще е още по-скъпо. Как ще купя до година? А, така. А, и татататата. И, та, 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 та. и това обикновено не е добър не е повод. твърде добър момент за, за купуване. А, Друг лакмус тест да. е да гледат лихвите. Защото обикновено това, което се случва, и между това се случи доста ясно при предишния цикъл, т.е. по време на голямата рецесия, когато лихвите достигнат до дъното си, т.е. до най-низката си стойност, говоря лихвите по ипотеките, да. обикновено тогава пазара на недвижими имоти достига до своя връх на цените. И оттам нататък когато лихвата се вдигне, което рано или късно се случва, това е неминуемо, лихвите никога не могат да стоят само на дъното. Оттам насетне търсенето започва и да се понижава, като в зависимост от това как се разиграят нещата, тъй като често изкуствено ниската лихва всъщност води до балонизиране, даже това е основният катализатор на създаването на балони, не само на имотния пазар, в економиката и финансите като цяло. Когато лихвата, съответно, финансирането стане по-скъпо, или лихвата стане по-висока, финансирането стане по-скъпо, в общия случай имаме спукване на балоните. И за нашите слушатели е хубаво да имат предвид, според мен, че всеки балон си има кърфица. И да. колкото по-дълго се е надувал, толкова по-болезнено ще бъде спукването му в общия случай. Като да. тук нали, не искам да спекулирам проценти и коя година като се спука балона ще стигнем до, до дъното. Но просто е достатъчно да се внимава с това, че когато лихвата е абсолютно рекордно ниска, значи може би достигаме до момента, в който вече не е твърде добре да се купува. Само, че там има една контрадинамика. Много хора пък чакат ниска лихва, защото пък става по-ефтино да го купиш. Да. Често обаче пропускаме това, че в България Лихвата не ти е фиксирана. Ние не сме САЩ. В да. САЩ, в общия случай, имаш 15-30 годишни ипотеки. Така. Те са с фиксирана лихва. Тоест, в щатите, ако купя апартамента за 100 000 долара, той ме е с фиксирана лихва там 5%. Аз ще си ги изплащам. И ще ги запазиш. Да. Но ако тук. Сега лихвите, те, те някои лихви сега са на нулата, почти или на. Не знам И кога. Лихвата по ипотеките, последно като проверявах не отдавна, мисля, че беше. Around, тя не мърда от, може би над една година, беше към 2,8 нещо си процента. Да. да кажем, може да е стигнала 2,9%. Плащам 2,8% лихва, 5, след 5 години или 3 а, години. След 5% по-рано да, в България. Дигат лихвите и аз почвам да не плащам 2,8%, и нас 3, 4, 5, 6%. И колкото се е индексирало в този и, период? И месечната ми вноска се увеличава. Като лихвата се увеличи в общия случай, да. Да, и ти накрая всъщност, ти не знаеш след 30 години реално колко пари си платил за това апартамент. То първото тук е, че ако плащаш за 30 години, по принцип не е изобщо добър сценарий, според мен. Защото нали? много хора казват, че плащам 30 години, за да могат да си позволят имота изобщо. Да, в Въпросът е обаче, ти плащайки 30 години, ти можеш само в лихви да платиш над 100% от цената на този имот. Да. Тоест, примерно, ти теглиш кредит за 250 хиляди лева, да кажем, плащаш 500 и нещо хиляди, когато теглиш чертата. М -м. И тук вече не говорим и за това, че за немалко случаи и съфинансирането, така наречено, всъщност се покрива чрез още един кредит, потребителски. А... Да. Или той в общия случай може би е по-краткосрочен. Не плащаш 30 години потребителски, но от... отново носиш този кредитен риск от това, а... лихвен риск по-скоро, от това да. в рамките на кредита да ти се вдигне лихвата. И разбира се, за 30 години буквално няма как да знаеш колко ще се увеличи тая лихва. Да. Сега, в момента казахме, че е 2,8. При 20 години беше почти 20%. Смятай. Аз не казвам, че тя сега ще стане 20%. Да. Но и трябва да имаме малко историческа перспектива. Това, да. което според мен е по-разумно, Говорейки само за период на изплащане на ипотека и само ако със сигурност някой е решил да купува жилище. Да. По-разумно е, ако ще изтегли се тегли изобщо ипотека, тя да е за колкото се може по-кратък период. Защото в този по-кратък период всъщност ти ще платиш доста по-малко като лихва, т.е. ще имаш доста по-малка надценка. Абсолютната ти стойност, която ще платиш, Точно, ще е доста да. по-малка. Въпреки че на месечна основа реално ти ще имаш съответно, по-голяма вноска. Доста по-голяма вноска в общия случай. Да, Тук обаче така. има и нещо друго. Ако човек успее да си договори с банката, примерно, 5 годишна ипотека, да. в много голяма част от този срок, или може би дори и в целия, лихвата може да не му мръдне изобщо. Тоест той с по-краткия по -по срок на обслужване на този заем, Рано може да си понижи или да си а, минимизира лихвения риск. И ти, освен това, дори лихвата все пак да се вдигне в нещо, ти примерно фиксираше за две години, имаш три години, в които не знаеш какво ще стане. Така. А, Дори и, и в този случай тя се вдига, ама ти пак ще платиш по-малко, отколкото ако 30 години не знаеш какво ще стане и не знаеш къде ще ти е лихвата след примерно 17-та година. Да, да не да. говорим, че за 30 години ти трябва да гарантираш, че всеки един месец, без значение от нищо, ти ще можеш да извадиш едни пари и да ги дадеш на банката. Да. Което, чисто откъм време, е нещо, за което според мен ще струва хората да се замислят, преди да просто да отидат да си а, купят жилище. И друга динамика, която. И казахме, че когато лихвите са максимално ниски, т.е. Минимално високи. <laughs> да. а, когато лихвите са на дъното, да, лихвите да, да. по ипотеките, обикновено тогава достигаме върха на пазара. Разбира се, има времеви лак. Това не значи, че ако днес лихвата ти е 2,9%, през е, февруари да. е 3,1%, не значи че това, март месец пазара е паднал. Да, да, За всякакви да, да, да. от тези динамики отнема време да се разиграят напълно. Да. Но. Другото е, че когато лихвата ти е минимално, т.е. на да, дъното, ответе, да. когато лихвата ти е на дъното, най-низка, обикновено тогава цените в абсолютна стойност достигат своя връх или са близо до своя връх. Цена в абсолютна стойност, това да се разбира цена на квадратен метър. Да. Най-просто Да. Като, между другото, отново прияваме други условия, когато това се случи, имаме това разминаване, ниска лихва, висока цена, цената движи предлагането. Така. Предприемачите си казват, еми, защо да го оставя това на нали, някой друг? И много често, това се случва и примерно в имотния пазар на САЩ, за който имаме много-много повече данни, отколкото за България. Говоря исторически данни, т.е. тия неща там са се разигравали нееднократно. Да. Okay. А, да, много често в този момент, отново в момента, рекордно ниски лихви, високи цени в абсолютна стоеност, т.е. на квадратен метър, в този момент имаме обикновено и вълна на голямо ново предлагане. Точно защото предприемачите са, еми, аз сега като реализирам и продам, ще направя радикална печалба. Да. Защото за тях какво е печалбата? Разликата между цената да го построят и това, което ще вземат на квадратен метър. Абсолютно. Разбира се, тук е, има и някакви промени, например, цената на земята и така нататък. Суровини. А, да, година, да, да, окей. Да, да. Но във всеки случай печалбата ти расте, когато. Да. Цената на, на имота. Абсолютно. Да. Нали, особено когато цената на имота расте доста по-бързо от цената на факторите да се произведе този имот. И какво се случва с тази вълна? Често тази вълна удря да кажем греда. Да. Защото, ако, особено ако не са успели да реализират тия имоти, имаме едно ново предлагане на имоти, които няма кой да купи. Пазара се насити от към търсене. Тоест купувачите вече не могат да платят тази изключително висока цена. Да. И това е нещо, което цялата тази динамика, или цялото това, разбира се, е последвано от а, па, спадане на цените. Най-просто казано. Да. Но а, според мен е. Ние дори леко сме преминали върха, бих казал, защото наблюдаваме в а, страната спад на сделките. В някои региони, между другото. В момента има спад на сделките. Да. В някои региони има доста висок спад на сделките. И това поне на мен ми говори, че това е изцяло секуларен спад. Тоест, ти все още имаш ниска лихва, обаче имаш много високи цени. Хората търпяха ударите на инфлацията вече над 3 години. Така. И когато говорим за инфлация, тя е доста по-висока, според мен, от това, което чуваме по новините. Абсолютно. Та, разбира се, когато още в самото начало започнахме да говорим за инфлация и това винаги генерира страх у хората, Някой от тях, примерно, Uh, използваха депозитите си за да си купят имот. вярвайки, че имота може само да расте. Други от тях си казаха ми, дали, не ли с идеята да си защитят парите да, от, да. Uh, от тази инфлация. Други си казаха ми, дали, ще купя на кредит докато мога. Само, че две-две години и нещо наблюдавахме това. Много хора купуваха имоти. Но това търсене може би започва да се изпарява полека-лека от този пазар. Тоест, .е. който е имал депозит, да кажем и е искал да купи имоти, вероятно вече е купил имоти. Да, за да си предпази депозита. А основно всички тия фактори имаме спад на търсенето, още преди да имаме спад на, т.е. да имаме увеличаване на лихвите. Да. И моята прогноза е, че ако или по-скоро когато имаме ръст на лихвите, това ще е двустранна атака по пазара на имоти, съответно по цените. От една страна от а, повишението на лихвите, от друга от удрянето на дъното. И от, друг, от друга от невъзможността на хората вече а, да купуват. На дъ... Да, да. И, нали, и то ще... има и нещо друго. Цените ти растат. За много хора енергийни продукти, нали, да кажем толкова гориво за колата или газ, ако се отопляват на природен газ и храната формират по-голямата част от кошницата. Да. Доста от тях или останаха скъпи, или поскъпнаха значително през последните три години. Факт. Не във всеки случай това е компенсирано от ръста на заплатите. Да. Защото ние, когато сравняваме, примерно, индекс на потребителските цени и някакво средно равнище на заплатите, все още в някои отрасли казваме, еми те заплатите растат по-бързо от инфлацията. Да, но не е задължително така. Защото не, не всеки изпитва това увеличаване на цените, което чуваме. Като обща инфлация. За да. някои хора увеличаването на цените е доста по-значително от това, което ние виждаме. И в този контекст хората вече много по-трудно могат да си позволят да из... излязат и да изтеглят ипотека. Защото те виждат, че реалният им доход изчезва. Да. Ти всеки месец можеш да си купиш по-малко, отколкото си можел да кажем преди половин година или преди една година. Да. А, и въпросът е какво ще стане после, като. И според мен цените трябва да паднат в някакъв момент. Нали? то нереално е вече става. Дори като гледам и, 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 при, и при продажбите и при найемите. Отделно, може би един още лакмус тест. се появят някакви хора, които от нищото стават брокери на емоти и продават каквото им дойде. И се появяват пък и едни други хора, които те учат как да а, спекулираш с имоти и как да печелиш. И ти казват, а, дори без някакви конкретни данни, може би, и като виж колко много хора са наводни. Има билборди в момента на всяка крачка, скандални по тази тема, но това на мен ми казва, че има някаква лудост, някаква нередност, цялото това нещо. Въпросите, като паднат после, какво да правим? Тогава пък кликвата ще е по-висока. Обаче в абсолютна стойност да е по -ефтим. Да. Тоест най-добрият вариант е да се постараш да имаш най-голямо самоучастие, тоест най-много кеш да имаш да дадеш, най -а или да се постараеш ипотеката ти да е за максимално кратък период от време. Абе, много зависи от отделния случай. Да. Защото когато паднат имотите, няма да паднат само имотите. Ако имаш някакъв кеш, в една рецесия цените на много неща се понижават. Да. Но ако имаш само кеш, зависи от конкретния случай дали е мъдро да го използваш целият, за да си купиш примерно имот с да. някаква малка ипотека, или може да си купиш някакви други инструменти. Защото ако, или по-скоро когато дойде да. рецесия, според мен в западния свят и в Европа има рецесия, категорично. Да. Германия е над 3-3 месеца в рецесия дори и според техническата дефиниция за рецесия, която е две последователни тримесечия на економически спад. В okay. САЩ са изключително много на ръба. Ама в САЩ, поне според мен, виждаме едно голямо мазане от към данни, Нали? Защото тая година има президентски избори. Oh, да. Никой президент, особено Джо Байден с неговия печален рейтинг, да. ако, не, ако не греша към момента на запис, той има, мисля, най-низкия рейтинг от всеки американски президент. Да, може би да. Или със сигурност е много близко до дъното в тази класация. Да. Но в рецесия демократите какво ще кажат на хората? Затова, примерно, в 10 от 11-те 11, последни доклада за състоянието на пазара на труда, данните им се ревизират надолу. Да. Не. Но тук се отклоняваме малко от темата. Мисълта ми идва рецесия. Тя често нанася удар и на доста компании, съответно и на доста акции. М -м. Вече няма кой да им купи продуктите. Така. И хората в общия случай не харчат толкова, колкото са харчили преди. Всъщност, ние дори и в момента това го виждаме и в Европа, и в САЩ, където индексите на менеджерските поръчки не са твърде оптимистични. Тоест, говорят за контракция на въпросните менеджерски поръчки и на очакванията на бизнеса за бъдещето. Може да има доста голям смисъл човек с кеш да изчака и да пробва да улучи момента, не просто за апартамента, но и за, да кажем, да си създаде едно портфолио от акции или портфолио от а, различни инструменти. Не казвам, че трябва да бъдат само акции. Ние вече споменахме ETF-ите. Да. Може би, когато пазара падне, а не когато пазара е в момента на върха си, е по-добрият момент човек да си напазари ETF-и, защото в дългосрочен план индексите, водещите борсови индекси, всъщност имат една никак не лоша годишна доходност. Да, нека да минем малко да шифнем там, защото ако имотите са един пазар, който предразполагат към това, ти да имаш доста кеш, нали, за да влезеш без, да, без големи ипотеки и прочее. много хора влизат на кредити с цяло. Да, даже да. на няколко кредита, яко с два двата за крака. Това е лудница, и защото а. са слушали някакво гуру. преди, преди да минем само, само да. нещо друго, което искам да кажа. Супер. За, по принцип за, за, лихвите. И особено за по-дългосрочните лихви, като ипотеките. Да. Реално, човек може и това просто го подхвърлям като някаква идея. Не казвам, някой трябва да направи нещо. Да, да. А, нищо от това, което си говорим, не е инвестиционен съвет, както а, винаги се прави като уточнение. Но ако човек изтегли е лихва, т.е. ако човек изтегли е кредит на по-висока лихва, обаче във времето лихвените равнища се понижат, всъщност те могат да рефинансират кредита си. Това, това е възможност, от която. А, Реално, според мен, дори в момента хора се възползват у нас, защото отново лихвата сега е рекордно ниска. Тя горе-долу математически няма как да падне много повече от това. И ако ти си изтеглил преди, не знам, 8 години на... Говоря по импровизирано, но примерно изтеглил си при 6% лихва, плащал си този срок и ми ще го рефинансираш на 2009. И ще го вържеш, ако може, за още няколко години с фиксирана лихва. Да. Примерно. А, само да вметнем за, за. Какво точно ще значи да рефинансираш, колкото и да. За... Най-простото. Най-простият начин да разберем това е. Ти имаш един кредит при някаква лихва. Примерно, а, както казах, 5%. Да. Виждаш обаче, че в момента лихвата на пазара е много по ниска Да. И ти реално. Тегиш нов кредит, погасяваш и стария и почваш да. да изплащаш нови. Точно. Това е най простия начин, по който хората могат да го разберат. Идеята ти тук е, че ти за следващия период от време договаряш по ниска лихва. Съответно, да. целта на това упражнение е ти да си понижиш месечната вноска и абсолютната вноска, ако да. изобщо това е възможно. Тоест, ти не можеш да рефинансираш, когато лихвата ти вече е по-висока. Да. Няма смисъл. Да. Друго, което могат да постигнат хората с рефинансиране, е да си го разложат. Това може би дори и с предоговаряне може да се постигне, да, но да си разложат и да си удължат периода. Да кажем, някой е взел кредит за 10 години, има обаче някакви сътресения, може би да ще е загуба на работа, някакви други проблеми и Ипотеката му идва голяма като част от месечния доход, не може да продължи да я обслужва. И в този случай може да се обърне към а, институцията, от която е взел кредита, обикновено банка, и да каже, не искам рефинансиране с удължаване на срока. Да. И ако го одобрят, нали, той отново се връща в сценария, в който ще плати вероятно повече за лихва, обаче в абсолютна стойност, месечно ще, по ще плаща по-малко пари за обслужването на този заем. Така че в непосредствен план ще може да, да, да редуцира количеството, което влага като месечна вноска. Да, много просто каза. Кратка пауза само правя, прекъсвам епизода, за да ви кажа нещо важно. И то е, че този епизод е подкрепен от Market Star България. Ако не сте разбрали вече, Market Star са пазарен лидер, който се занимава с продажби за технологични компании. И те подкрепят този подкаст и също така разрастват офиса си тук в България значително. Ако а, ти, който слушаш, искаш да се развиваш в продажби, в бизнес-девелопмент и искаш да се учиш от световните лидери в сферата, това е страхотна възможност за теб. Да го направиш. Виж свободните позиции в LinkedIn. Тук, някъде, където и да слушаш, има линк към това място и можеш да кандидатстваш съвсем спокойно, да се запознаеш повече. Ако имаш въпроси, не се предстане да пишеш приятно слушане. Да, доста добре го, го обясни, доста разбираемо. А, това е интересна възможност, начин по който човек може да както си си прави сметката и да лавира с кредитите. И, и да, прави се, че много хора влизат на, на този пазар с имотите, нали, с по два кредита, огромни. А, имам чувството, че се налива една такава информация, нали, няма страшно, думка, е едни кредити, праени схеми, сега ще кажа как само от ще станеш милионер, пък тето от тия тъпите там, де са другите, да, да си гледат работата, нали, сега ще кажа как се правят милионите. Няма да цитираме минало, но буквално има такива хора в интернет, да постоянно говорят тия неща. А, и за мен е, да знам, може би аз съм малко по-глупав, но за мен е страшно това. Страшно да потия също така. А, но, а, ако да кажем, че това общият случай в който не влизаш с голям кредит на, на този пазар, което не казвам, че е добро или лошо, може пък да е много добро, а влизаш с повече кеш, пък за едно стартиране на инвестициите като метод и изграждане на портфолио може да има по-добри стартови точки. Дай да минем през един, два, три актива, които са популярни. Ние казахме ETF-и, може би взаимни фондове. А, може би и някакви други активи, злато, земя, крипто. Напоследък, по... някакви мои приятели ми дават телефона постоянно, последните две години, на финансови консултанти и посредници, които по този начин се набират клиенти. И ми звънят да ми предлагат да инвестирам в земни фондове. Имам подозрение, че на много хора им се случва това. А, те ми си иска да кажем. Това е добра опция, ли? какво значи взаимен фонд? И защо хората го предлагат това като сигурен начин да, да, да си подсигуриш пенсиониране за в бъдеще, тъй като нали, всички знаем, че сради застарящо население, а, инфлация, економика и покачващи се дълги, може би още други причини, много от нас едва ли не, които сега са на около 30, няма да вземем пенсия. Ние дори да вземем пенсия просто много по-важният е какво ще можем да си купим с тази да, пенсия. Да, О, да, така. <laughs> а, сега взаимният фонд, най-просто отново обяснено, е а, инвестиционна компания, която събира парите на много хора, да. с обещаването за някаква доходност, с което тия пари се влагат в различен набор от активи. Заедните фондове имат а, проспект. Това е документ, в който те ти казват: Примерно, ние каква доходност целим, какъв е нашия подход, в какво си влагаме активите а, и така нататък. И те се управляват активно, т.е. имат да кажем портфолио-менеджер, да. който или които се занимават с това, парите на вложителите да се управляват така, че а, да им осигурят по възможност обещаната а, доходност. Като в процеса те си събират съответните такси, комисионни и всевъзможни други неща. Те печелят по този начин. А, така че взаимният фонд като инструмент не е някаква измама. Да. Не, е, не е. Как да кажа, не е нещо страшно. Въпросът е човек да се запознае дали изобщо това е за него. Да дали е окей okay с таксите, защото те все пак могат да варират. Това е нещо, което е хубаво да си прочетеш, защото в всеки един случай, в който особено имаш някаква дългосрочна инвестиция, трябва да видиш и какво ще стане. А, тоест, дали, колко ще плащаш, ако ще е като фиксирана цена в хода на това, някой да ти управлява парите. И разбира се да преценят дали риска е нещо или заобщо активите, в които фонда плаща влага, дали това са нещо, което е окей okay за него? Mm. Какво имам предвид под това риска да е добре за теб? Риска обикновено се измерва с доходността, която нещо ти обещава. Mm. Доходността много често я представяме в процент. Примерно, е, си, е какъв си процент годишна доходност? Или, или средно доходност? Да общото правило, което според мен зрителите трябва да извлекат, е, че колкото по-голяма е доходността, толкова по-голяма е и риска. Да. Като тук, това е нещо, пък, което трябва да съчетаят с а, разбирането за увеличаването на цените или по-скоро с обесценяването за валутите. Тоест, дали има смисъл някой да има инструмент, който му носи да кажем, 2% годишна доходност, ако дори официалната ти инфлация, измерена чрез индекса на потребителските цени, е 10%. <същите> Пример. Тот... И тук вече въпрос е дали човек би очаквал тази инфлация да бъде 10% само за една година и после да падне пак, както беше в периода може би след 2016-2017, когато цените по официални метрики за част от времето дори аз, си спадаха. Имаше това, което някои биха нарекли ценова дефлация. Да. Да. нали, Ако ти очакваш това да настъпи, 2% си е окей. Okay. Примерно. Примерно, да. Примерно, да тук. Другото е, някой ти обещава много голяма доходност. Ама това значи, че той влага в е, по-рискови активи. И влагането в по-рискови активи означава, че може и да не получиш никаква доходност. Да, на края. да. Да. Това е едно хубаво разъснение за базово какво представлява един взаимен фонд, нали? Поне и аз до, до, до някаква степен така го разбирам. Може би за някои хора това не е лошо. Сега аз лично още въобще не съм се ориентирал на там. А, няма ниво значение. Ами, <laughs> с какво? Един ETF или един взаимен фонд е доста примамлив. А, така. Като разбира се, от, отново тук отварям вратата, че има всевъзможни ETF-и. Да. Тоест, човек трябва да види какво иска от морето от инструменти в тая категория. Да. И <към> полезното, ако може така да се каже, е, че <към> за един нормален човек той си влага парите и плаща някаква форма на такси, когато има такива и не мисли за това. Да. Това е, според мен, така да се каже, селинг поинта да. на този вид инструменти. За, за най-най-най-обикновен човек. Да. А, не следиш като, пазара. Като. Ми да, просто примерно казваш. Дали аз вярвам, че индекса SP 500, дори да има време, временни сатресения, като цяло расте и той расте с едни много хубави проценти. И всъщност, ти ако имаш а, акции на ETF, по правило се плащаш доста по-малко като такси, отколкото ако ти сам, вероятно, си изградиш от конкретни компании или някакви конкретни сегменти на този индекс и придобиваш тази експозиция към целия индекс, не си играеш да избираш компании, купуваш си ETF и оттам нататък цената на акцията, която притежаваш, вече си зависи от това как се представя индекса. Съответно, в дългосрочен план шанса е, че той ще донесе една нелоша доходност. Ако учиш кофти момент, Особено ако не знаеш какво правиш, hmm. ако си податлив на паника, защото ако чуем, че борсата започва да пада значително, хората се притесняват. Да. Много от тях да кажем, решават да. Решават да не... да не държат някакъв инструмент. Дали ще е акция, дали ще е акция на ETF, или каквото и да е там. И мислейки си с идеята да минимизират загубата, продават на момента. Тоест, все пак е хубаво човек да познава представенето на пазарите и да, да, има, някакво, да има някаква реалистична основа за това какво означава един спад, какво е склонен той да понесе като загуба, защото може наистина да не е склонен да понесе някаква загуба. И изобщо да, да поставя нещата в, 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 в някаква перспектива и рамка. И казвайки това, фондовете при все това удобство, според мен, отново изискват всеки да се запознае малко повече с това, в което се влага, да. с това как пазарите се държат и като цяло да вземе информирано решение. Защото, поне според мен, не трябва изцяло да аутсорсваме взимането yeah. на решения за нашите собствени финанси на някой експерт, независимо дали този експерт. Няма значение дали той експерт е от, от банка, от фонд, от някакъв брокер, от дилър на някакъв метал и така нататък. Да, а, така е. Все пак, това е наша лична отговорност. Както и здравето ни и каквото и, и, и да е там, физическо, ментално той финансово здраве, в крайна сметка. Хубаво да се запознаваме до някаква степен, затова и аз съм те викнал да си говорим, да, да може хората, които обръщат внимание на моето съдържание, което не е толкова често е свързано с финанси, да се замислят и за, за това за себе си и се надявам да даваме някой отговор. И аз мисля, че успяваме. Аз забелязвам, че всички, които по някакъв начин ти продават инвестиция в нещо, защото в крайна сметка някой ти продава имот, друг ти продава злато, трети ETF и всеки се опитва да убеди да инвестираш нещо, да може то да се вземе комисионната, да си изкара парите и той да си купи нещо, нали, в крайна сметка. и да си говорим, това е. А сега, някои хора вярват дълбоко в, тази, в идеологията, в това, което продават. И аз мисля, че всеки, който продава нещо, трябва да вярва в него. А, но виждам как всички ползват едно и също, то няма как, няма как да останеш а, без пари. Няма как да си изгубиш на 100% парите. А, дори скоро някой за ETF -и ми говориш и такова. То най-хубавото на това е, че ти няма как да, да си изгубиш а, стоиността на инвестицията. Аз така в мен, той за апартамента ми казват същото, и за златото е същото, и, и в коините, в биткоините е същото. Сега, понякога пък мога да си изгубиш а, стоиността. Може би това са едни случаи, особено когато е голяма възвръщаемостта, възвър... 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 която ти предлагат, особено както е на Форекс пазара. и на... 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 Той Форекс пазара не предлага някаква голяма възвръщаемост, той ти предлага възможност да търгуваш в валутни двойки. Да. Но момента, за който а... <към> може би ще тръгнем да говорим, е за това, че Понякога ти може да изгубиш не само цялата сума, която си вложил, но може да изгубиш и повече в Това... някои ситуации. Ако търгуваш на ливарич, т.е. на кредит и реално като не знаеш какво правиш, позицията ти се обърне срещу теб. А, да, точно там на там отивах, само да, да вметнем, защото наш какво осъзнах покрай познати и приятели, които тръгват някакви пари са заделили и тръгват нещо да купуват и търсиш истината за себе си. Нали? Защото образоваш се. Истината е финансово образование. Образуваш се и разбираш, че искаш да купиш ETF или искаш в акции да инвестираш. Мача малко сега, как става инвестирането на акции, какво значи на борсата, какво е това. Свързваш се с някой посредник, обаче изведнъж по телефона ти казват, бе, дай, тук ще регистрираме в MetaTrader и почваш да си търгуваш долари там. Ти дори не разбираш в един момент, че си на, на договора ти е наливари едно към 100, пример. А, На мен ми се случи, б, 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 аз а, така почнах и да се интересувам, и, нали попаднах да работя в финансова компания преди години, тъй като учи економика в УНСЦ, един приятел ми каза, че братовчет му е брокер и прави страшно много пари. После един друг приятел ми каза, че и неговия Еди с кой е познат работи на като брокер и търгува на Форекс пазара и ми показа едни графики. Викай, брат, ето тук, свещи доджи, купуваш долу, продаваш горе. Лудница, много е интересно. И аз почвам да се интересувам, човек. В един момент се регистрирам демо сметка и почвам да търгувам. То аз после си давам сметка, че той е малко престрастяващо като хазарт. аз го не съм залагал на, на мачове или казина или работи, такива неща в един момент и почвам да чета тия неща и изведнъж на пълна магия печеля състезания за брокери на някакъв посредник, който стоя 3 години на пазара и умря. А, и съм бях реализирал 520% възвръщаемост. Без да знам как. Какво съм купувал, какво съм правил, не знам. И те ми казват, наградата ти е 500 долара в нашата платформа. Ела да си ги вземеш. И аз викам, майко, край 500 долара. Аз съм първи курс. Сега разказвам тази история, за да може някой да релейтне с нея. Отивам да си вземам доларите, ама там е такъв договор, нали? Че аз не ги притежавам тия долари. Всъщност, те не са мои. Те ще станат реално мои тия долари. Когато аз завъртя 100 000 лота оборот през платформата, тогава ще мога да се взема тия 500 долара а, и трябва да реализирам някаква печалба. В крайна сметка, а, викам ми то, продължих аз да търгувам, викам, аз ще ги завъртя, ще накрая ще почна да печеля реални пари, път то взема, стана милионер. И почвам аз, много по-резервирано, докато работя в магазин за дрехи, да си търгувам. А, докато и почнах да много наистина резервирано и реализирах някаква възвръщаемост, почнах да от тия 500 долара станаха няколко хиляди с загуби, нали, малко по малко дигах. А, докато в един момент и това са неистински пари, пак да кажа. Очевидно. С този договор, който подписах. В един момент пуснах една позиция, отворих за евро-долар. Тогава евро-долар беше 1,21 някъде. Коефициент, mm -hmm. не знам, много по-различно е вече. Марио Драги излезе, каза две-три работи. И а, аз не си бях стол, сложил стоп лимит. И след няколко часа бях останал с никакви пари в сметката. И тогава разбрах, че не просто аз мога да ги изгубя тия пари, аз в следващия момент мога и да дължа още допълнителни пари. Защото за всеки долар, който аз искам да купя, аз мога, с всеки долар, който имам, аз мога да скупя 100, защото търгувам речено към 100. Та, след като аз разказах тази история, която е дебилна, но много показателна за пътя на много хора, може би, а, и така нали, разбрах и почвах да се интересувам повече и така нататък. После отида в... А, и видях да... на живо пазара и така нататък. А, дай да кажем как, как да обясним за това и как малко хората да, да се осъзнаят, да се предпазят, да не се гмуркат толкова в а... Форекса. В другото, аз имам много сходна история. Така ли? <laughs> да. Само, че моята е <clears throat> отново в университета да кажем, изкарал някакви финанси, но нищо общо с трейдинга. Да. Може би съм бил втори курс. И отварям сметка, която по много смътен спомен беше при някакви условия правиш реална печалба. Тоест не влагаш никакви пари от твое име и просто си играеш там месец, може би беше, не съм сигурен. Там ако изкараш нещо, взимаш... Някви неща. Да. Обаче, <към> аз тогава, отново казвам, нищо не разбиращ от това, което правя. Отварях някакви позиции, гледах някакви криви такива. Да. Опитвах да следя moving coverages. Точно, точно, точно. А, фибоначи, на И в, в един момент, за може би седмица или 10 дни, аз се бях обринал яко. Тогава, то отново това е, защото нямаш идея какво се случва. Да. И в един момент просто затворих това и е, мисля, че бях пуснал там писмо да ми затворят профила. Няколко години по-късно да. ми бяха звъннали и казаха, така и така, е, имахте профил при нас и аз съм някакво. това не, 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 не започва да Не <laughs> Те си взимате печалба, примерно 25 лева. Те си я вземат. И аз отидох. Итак, моята трейдер кариера е на зелено. На зелено това е, ти си в, 90 Wh в 4% които правят профит. Но хората, според мен, не трябва да се подвеждат по обещания. Да. А трябва да разберат механизма и какво правят, с който и да е един актив. Защото <към> и по първо не искат да ходят с херпи си по устата, като мен дам да, на, да. на 20 или на колкото съм бил в uh, онзи момент. Но другото е, че може пък Форекса да е за тях. Да. Ако знаят какво правят, ама преди да знаеш какво правиш, т.е. преди ти реално да започнеш да търгуваш с истински пари, да. трябва да се поинтересуваш точно как стават нещата. И да разбереш реално къде влизаш. Сега, окей, okay, вероятно повечето хора, които ни гледат, не са в началото на университетския си курс. Вероятно, те ще разберат, че търгуват с ливарич, т.е. с заети средства. И ще си дадат сметка доста по-рано как работи точно това. Но винаги първо човек трябва да си напише домашното, особено когато става въпрос за а, реални пари. Хубавото да. в нашия случай е, че при нас бяха имагинерни пари, Абсолютно. А, но във всеки случай това е първото. Няма значение колко хубаво звучи нещо, трябва човек да разбира как, какво е това нещо, как работи и как може той да се възползва от него. Защото има хора, за които високия риск не е тяхното нещо. Те не искат да се притесняват за средствата. Да. Има хора, които изобщо пък не искат да го мислят. Искат да вложат в един или няколко инструмента, нали, да кажем злато, някакви акции или ETF, или взаимен фонд, или някаква друга форма на, на фонд, и, и това е. И просто те да гледат какво се случва с парите или с съответно с стоимостта на актива. Има хора, които могат това да го превърнат в професия, защото дейтрейдинга или swing трейдинг, това са форми на активно търгуване. Ти следиш нещата малко или много в реално време. И ти, особено когато работиш, точно в както в твоя пример, особено когато работиш с много висок ливарич, да, първото е, че да, слагайте си стоп лос винаги, да, <сълз> ако да, да, да. имате ливерич, но, но когато работиш с много висок ливерич, ти, ти, ти трябва да си гъвкав. Да, а може би пък някой, понеже много му интересно, да има нужда да е постоянно в инвестицията си и да, да, да се занимава много. Да, да, ти ако си а, активен търговец на акции или на Форекс или на, на каквото и да е друго в общи линии това изисква от теб по-голямо, доста по-голямо внимание. Да. Така че човек трябва да разбере кое точно е за него, какво той иска, с кое се чувства комфортно и с какъв риск се чувства комфортно. Какво иска да постигнат парите му всъщност? Да. Дали има някакви спестени средства, вижда какво се случва с цената на парите, защото пак казвам, по-скоро трябва да мислим за инфлацията. Не е като цената на стоката се качва. Да. А това, че цената на парите ни спада, Абсолютно. и това е хроничен и трайен и дълъг процес във времето. Да. Просто последните години е много по-ускорен. Та да. Да. реално да реши, кое е за него. И просто да се насочи. Може изобщо никаква форма на вложение. Да не е за някой. Въпреки, че вероятно са мълци на тия хора. Да, просто да спестяваш. И всъщност, според мен, това е една от причините, хората да избират най-лесното, и то масово да го избират. Най-лесното е да си оставиш парите в банка, ако ги имаш, или да ги вложиш в имот. В, да. в, в България. Това е. Българския портфел. А може ли само за едно изречение да кажеш за какво някаква. Какво значи да търгуваш на ливарич? Какво е ливарич? То предполагам, че някои хора не са толкова. Аз мисля, че го казах. Ливарич на практика означава кредит. Да. Ти търгуваш, ти влагаш много малко единици от са, собствени пари, но с, примерно както и в твоя случай, да. ливарич 1 към 100, на всяка една вложена, на всеки твой лев вложен можеш да, да използваш още 100 заети средства. Ливариджа може да варира значително. Може да е 1 към 3, да. може да е 1 към 50, 1 към 100 и така нататък. Но губиш ли? Губиш със същия. Да. А... Еми, това е, че ти може да спечелиш повече, просто да. казано, ако печелиш, но ако загубиш, връщаш и заетите средства. Да. За Ам... вас топ 8 е много важно. Топ 8 е най-важното нещо, всеки, който е тръгнал. А, от тогава това, с когато съм го правил, бе, съм го правил, аз, това бе, Хората са ходили прави под маста, какво беше, но това е... Аз говоря за 2012 година, човек. В смисъл, а, От тогава насам много хора са станали дейтрейдери и се спрели да са дейтрейдери. Някои хора се занимават с това и изкарват пари много добри. А... Някои успяват да го правят и да се изкарват някакъв приличен месечен доход дори, I don't know. Но наистина, както каза, ти най-добре е човек да се информира и да разбере кое какво е за него и що е за него. Не, то е задължително. Да. Ти, според мен няма шанс да бъдеш активен търговец, да не знаеш изобщо какво правиш и да си успеш. Да, да, да. Имам преди дори да, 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 да тръгнеш просто да инвестираш в нещо. То първо трябва да стигнеш до там да изкараш някакви пари да спестиш, което пък е другия проблем с изкарването, защото да, да минем малко пак на темата. Uh, може би инфлация... Uh... Преди тая тема, всъщност най-важното, в което човек според мен трябва да инвестира е в себе си. Да. Защото, ако ти не можеш да... Ако си от огромния дял хора, които живеят от заплата до заплата, първото, което ти трябва да вложиш, задължително, е това да си увеличиш доходите. Т.е. Mm. да бъдеш по-продуктивен, да научиш нови неща, да се съвършенстваш като професионалист... За можеш всъщност дори да, да не говорим за кариера. Да. Защото има хора, които не харесват концепцията за кариера. Така, да. Но да, да излезеш от това, което на английски се нарича rat race, да. в което не можеш да покриеш доходите си или средствата едва ти стигат. Да не говорим пък ако имаш кредити. Така че това е първата стъпка. Да. Което... В, втора стъпка, аз за втори път цитирам Олан Бъфет всъщност, но той има едно изказване, което аз много харесвам. И то е: Не, не спестяй това, което ти е останало след харченето, а харчи това, което ти е останало след спестяването. Тоест, ако човек вече не живее от заплата до заплата, Първата му стъпка, когато малко се увеличи доходите, или една от първите му стъпки, вече да заделя пари на страна. Да. А, а той, като започне да заделя, вече тогава има някакъв шанс да, да, да помисли как точно да ги заделя. Дали просто ще си слага, примерно, 200 лева от всяка заплата в буркан в къщи. Да. Да кажем. Или ще има някаква форма на. Примерно влог, или ще пробва да постигне там някаква доходност. В момента те са, разбира се, изключително ниски, да. но да кажем. Да. да дали ще е нещо друго, т.е. дали ще е пасивна или активна форма на инвестиция. Отново пасивна, при която не. не разсъждаваш чак толкова много, просто влагаш в нещо или в неща и разчиташ те да се представят добре или активна, при която вече ти взимаш участие в този процес, следиш неща, търгуваш с неща, дали ще са акции, дали ще са фьючерси, дали ще е нещо друго. Да. В финансовия свят има няколко категории, да наречем инструменти. Ние разгледахме някои много-много общо или до повечето от тях всъщност дори не стигнахме. Да. Но от тези няколко категории има неизброимо количество инструменти, които те могат да търгуват. Да. И изключително много начини, които могат да вложат парите си и да управляват парите си. Ако човек има пък много пари, може наистина на някаква форма на портфолио менеджер да е нещо супер за него, защото да, да влагаш първоначално, може би, немалко пари. Плащаш комисионна за услугите. А от друга страна, ако си намерил подходящия човек, който се е доказал в това, което прави, и има начини всъщност това да се провери, т.е. да видиш, а, примерно, как различни а, институции са се представили във времето и каква доходност са носили и каква е тяхната инвестиционна концепция, в какво влагат това може да е супер за теб, защото ти тогава влагаш си парите, плащаш комисионната и се доверяваш на някой. Да. И те вече, той вече активно ги управлява от твоя име. Да, да, вече има и в България такива посредници, хора, wealth менеджери, портфолио менеджери. Страхотна услуга, чускално, надявам се някой ден да се възползвам. Но за сега, не. Всъщност е много предизвикателно, всъщност много хора, много често масата от хора казват, е врат те доходите в България, какви са, къде аз спестявам, то не стига за нищо. И тук има два погледа, нали? хора като Уорън Бъфет и други, дори колчове тип Джим Рон там, и ще казват, ако не можеш да управляваш малкото пари, няма да управляваш и многото. А, но понякога наистина дохода, ако не стига, просто трябва да намерим начин да си го повешим uh, И другото пък е, аз от гледна точка на човек, който развива нали, собствен а, бизнес, е, че особено в такъв стадий, в който сама аз, той не е супер стартиращ, но е все още начален стадий. Mm -hmm. тогава всичко, което изкарваш, ти се опитваш да го реинвестираш в бизнеса си. Нали? Дали ще е под формата на техника, дали ще е под формата на да платиш хонорари, заплати или каквото и да е, или някакъв хеч да имаш, или каквото и да е. Всъщност, на мен това ме интересува в момента, основно. Да, да, а, и това е моят начин да излезна от рад рейса, нали, с, а, който може би не е лошо нещо, но а, до някаква степен просто да си да работиш на заплата. Де да знам, супер е всъщност да си работиш на заплата, според мен до някаква степен е страхотно нещо, понякога ми липсва. в много такива тъмни моменти, които са, когато усещаш какъв риск си поел. Но, примерно, за мен това е. И, всъщност, това е най-важното за мен. Там а, не мисля, там, как, как, как да кажа, не, не се стискам за нищо и просто всичко, което имам, влагам в това да създавам. А, но да, това е разсъждение просто като допълване на това, което ти каза, защото е много силно, което го споделя. Пови, да си повижиш на, на пазара, защото тук. Може би ние говорим за един свободен пазар. Не трябва да според мен да го гледаме така. Mm -hmm. То реално може да се каже така, да. но на практика какво е твоята стойност на пазара? Как ти помагаш да задоволиш нуждите на другите? Точно. Тоест, не... Защото много хора не искат да кажат, аз не съм стока, че да имам стойност на пазара. Е. Да, да, да. Точно това е. Стойност на пазара е един начин да се каже, да. но в действителност когато ние работим нещо, когато правим нещо, ние задоволяваме потребностите на останалите хора. Така е, да. И това е твоята стойност. Колко добър си ти да задоволяваш потребностите на останалите хора. Да. Но оттам татък ти каза нещо друго, което е също важно. Ти го нарече хедж. Да. Ако човек не познава никакви финансови термини, няма да знае какво е хедж. Okay, Ако да. знае малко английски, може да се сети за хеджхок. Да. Но не говорим за таралежи в случая. <laughs> говорим за това ти да балансираш едно портфолио. Да. да имаш някакви инструменти, които примерно очакваш да растат в добри времена, да имаш част от портфолиото в други инструменти. Които потенциално се справят по-добре в предизвикателни времена или когато първите ти инструменти или първите ти две категории инструменти, колкото там имаш, спарат. Затова всъщност е много добре човек да диверсифицира нещата. Тоест да влага не само в едно нещо, да влага в различни неща. Но, между другото, друго нещо, което ти казваш, и е отново силно. Инвестицията в бизнеса не е нещо, което трябва да се пренапрегва. Да, да. Така е. Всъщност, ти да имаш свой бизнес и разбира се, да го управляваш така, че да е успешен, си е абсолютно легитимна форма на вложение и на финансово развитие. Да. Защото ти влагаш с идеята, твой бизнес утре да е по-продуктивен. Mm -hmm. Да. Или, примерно, да вариш по-добър продукт, ако говорим, примерно, за видео. Да. Или да предлагаш още повече възможности на клиентите си. Да кажем, ако ще снимане на сватба, да имаш нормални кадри или пък да имаш няколко, а, няколко камери, които да снимат. То и не. да имаш, може би, дрон. Да. Само, че ли, всяко от това нещо също е форма на инвестиция, както и ти каза Фолагваш. В човека с втората камера, влагаш в дрона, влагаш в това ти или някой друг да може да го управлява този дрон, след това да монтираш всичко така, че да стане вау. Mm -hmm. Тъй, че това е абсолютно легитимна форма на вложение. Да. Особено отново, ако човек може да, да я подкрепи с нещо, което да, да го задържи, ако бизнеса се провали, това е, това е супер. Какво имаш пред под последното? Само, че... Ами да го подкрепи отново с хеджиране. А, да, и... да, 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 да. Тоест да имаш и нещо друго, ако можеш да си го позволиш. Да, да, аз в момента съм се отдал на това да, да изградя а, компанията и бизнеса, така че те да работят по-добре и да, да има смисъл, така че на там са ми насочени инвестицията на време, средства и а, усилия. Даже м така се случи миналата година, че имаше вече много сериозен интерес от външни инвеститори. А, но за сега се оставам аз. Ами, да, не знаеш аз си мисля да приключваме, тъй като а, и откъм време Добре. Се, сложихме някаква рамка и да не отиваме много в инфлация и работи и така нататък, което бях подхванал. Макар, че оставям тук финалните слова на теб, ако искаш да кажеш нещо. Специално, ние предния път пак говорихме малко за лихвени проценти, пак говорихме и за инфлация, защо цените растат. И другото, за което говорихме, беше еврото, което аз получих предварителни въпроси в тази посока и mm -hmm. просто ще ги пратя на там, защото го мисля, че ти много добре тогава структурира твоите аргументи. А, то оставам те ти да сложиш някакъв а, завършек. А, надявам се да от твоята гледна точка да сме успели да... Да направим хубав разговор. За мен беше много полезен. Аз лично си отговорих така на някои въпроси, които ми бяха наболели. Надявам и за хората, които са слушали. Най-малкото се надявам да сме ги накарали да мислят в тази посока. Да. Какво би казал ти за. Първото е влагайте в себе си. Второто е спестявайте всеки месец. Третото е изградете си някакъв портфел. Да. Този портфел помислете какво искате вие. Доколко сте склонни да го мислите, както се казва, доколко са склонни да се ангажират активно в управляването на този портфел. Вижте какви са възможностите. Те. Един портфел, според мен, е добре да бъде балансиран. Тоест, да не е само в някакъв един вид актив. Да. Да и... не е само имот или само злато или само валута. Да. И според мен също има някаква логика човек да разбира от това, което се нарича фундамент. Т.е. да разбира економическата конюнктура и до какво тя в общия случай води за отделните категории активи. Но със сигурност аз лично бих препоръчал в, а, в момента да се внимава с кредита от всякакви форми. Да, да не се хвърляме да купим най-новата джаджа на кредит. Да. По-скоро да помислим за това, доколко можем да. И как да. Да спасим или да, или да увеличим средствата, които имаме. Да. Защото. Ние все още сме в а, някаква форма на добри времена. Mm. Ами, да, економиката на България си расте. Хората още не са. Няма масово освобождаване на служители. Да, да, прав се да. Все още. Да. Ама добрите времена, историята показва, че не трябва чак толкова дълго. Тоест, така. за сега, според мен, все още има начин да помислим да видим какво е за нас. И да опитаме да предпазим и или увеличим парите, които имаме заделени, или доходите, които имаме. Да. Защото, отново казвам, има и по лож вариант, в който не можем. Да. В който, да кажем, сме изгубили работата си. Да. Или в който се е случило нещо друго. А економическата криза обикновено не е нещо, което. Отминава твърде бързо и възстановяването от нея може да бъде и доста болезнено. Особено ако сме взели грешни решения, използваме кредит и сме уязвими към това и, и така нататък. Тоест, хората според мен не трябва да чакат да мислят за парите си. Да, това е много ключово. Особено когато си мислиш, че не изкарваш достатъчно или не изкарваш толкова много, че да се притесняваш за инвестиции или whatever. Аз от дълго време така съм се мислил. Има форми на инвестиране, които може човек да влага по 100-200 лева на месец. Разбира се, да. Да, да. А, да мис... има хобита, които ни струват много повече или навици. Така е. <къх> така е. Но от които не искаме да пазим ревност. Еми, да, бе, ама ако пушиш по една кутия да. цигари на месец, Вечния ти примерно. вече си дал, може би, 250-300 лева всеки месец. Никой. Ако а... Само спреш цигарите да. и, и влагаш 300 лева в нещо, което импонира на теб самия всеки месец. И, окей, при всече 300 лева не са си... кой знае какво, да. реално. Ама ти само за една година ще имаш. 3600 лева. Да, така е. И това е... Може да те задържи над водата, ако останеш без доходи. Зависи от ситуацията, разбира се. Да, да, да. Може, може. може прав си. Макар, че тук има един такъв контраргумент, защото това е много чест пример, нали? Всичките непошачи, нали? Къде са ви милионите? Но, естествено, човек дава за друго. Нали? То, не, че... то, това е просто да се иллюстрира да, пункт. Но... Иначе, da. ако човек може да спестява над... 500 лева, реално нека спестява над 500 лева. Защото реално, ако спестяваш, какво се пада? Мисля, че 10% за една година си спестил една заплата. Да. Което не е много. Не е много. Да. Даже въобще. Разбира се, фото... икватие, заплатата. Да, но в общия случай то няма в е какво да инвестираш. Не е има <съква> да. в какво да инвестираш, но тук концепцията е, че. Има смисъл дори да инвестираш и, и повече, т.е. да се напънеш малко. Да, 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 прави си прави си И да влагаш в а, актива, на който ти вярваш, по начина, по който ти, ти вярваш. Общо, това е което виждам, тъй като в момента не съм в някакъв стейт, дето се пръскам да, да спестявам и да инвестирам, нали, всичко, както казах, съм се фокусирал над изграждане на бизнес. А, то е един мускул кът креативността. И да, да, давай, ако си го създадеш като навик това нещо, и нещо, от което си aware, и както си изградиш навика да спортуваш, ти ще, ще постигнеш някакви резултати в бъдеще. Така си мисля. С а... сигурност, да. да. Но трябва да го правиш да. системно Усъзнан. и редовно. Да. И когато пък човек започне да го прави, всъщност, има шанс да започне и да разбира доста повече от а, това инвестиране. Точно така. То, да разбира доста повече Кое как работи, кое е по-скоро за него, или по-скоро не е за него, колко да. иска да е въвлечен, и вече да си изгради собственото финансово бъдеще. Защото това, което ти каза е, точно така има хора, които са започнали от търгуване, и това им е станало вече начинът по който си изкарват парите. Да, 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 да. А... Като това се прави стъпка по стъпка. Да. Никой не е почнал да. И да. да е станал милионер с а, някаква търговия на Ливарич. Даже, по-вероятно да. е по-вероятно, не, повероятно не. почти, не. сигурно, ако човек не знае какво прави, да изгуби. Да, и нали нашия разговор имаше за цел да даде малко повече информация на всеки, който търси а, някаква истина за себе си, и за мен, също, нали, беше полезен от тази точка, това разговор. Аз също да се позамисля отново mm -hmm. а, и да получа информация. Искам да кажа тук на хората, които са стигнали до тук да слушат, да не се председявам да зададат въпроси, които могат да провокират бъдещ разговор, който да бъде насочен в някаква конкретна посока, или пък отново след, ние преди година записахме, кой знае, може пак след година, пък да направим един разбор на ситуацията, може да направим нещо, което да е по-информиращо тип, какво случва в момента на различни пазари, mm -hmm. тъй като ти като професионалист в тази сфера. А, някак си, аз винаги виждам, че даваш една много обективна така оценка през, разбира се, твоите призма и аз затова съм те поканил, затова ми е приятно да, да общуваме на темата. И ще подканя всеки, който слуша и му е харесал контента, да, да последва теб и профилите, които в момента да ти развиваш по някакъв начин, ще има линкове. А, да, разбира да се, да последва и подкаста и моите профили. Искам на тези, които са маняци на тема видео и гледат всичко, да се извиня, че нямахме тук втори план заради технически а, затруднения. И на теб също. И за третия разговор обещавам да те снимам от 3-4 г. едновременно. <съпълзвър> <съпълзвър> Но супер. благодаря за перспективата. Благодаря за информацията, че е така. Отговори супер разбираемо на въпросите ми. Беше ми изключително приятно. Идаме. Кажи ми за финал. Ако те питам за една книга за пари, за да разбирам парите по-добре, защото мисля, че всъщност един от проблемите е, че хората не разбират парите достатъчно добре. Аз толкова години съм ги изучавал и съм боравил с тях и пак не ги разбирам достатъчно добре. А, а има ли книга, ако ти кажа, искам да разбера повече парите, да ми кажеш. И конкретно за парите. И тук говоря за... Парите като валута, не какво да правим с парите. Да, си. да, точно така. Има книга What has the government done to our money okay. на Мари Родбард. Тя почти съм сигурен, че я има безплатно в интернет. Така че може, може да разберат процесите на обесценяване на една валута, защо се прави, как се прави, да. защо, защо всъщност валутата винаги губи стойност. Кой какво прави? Точно. Парите в джоба ни, губят се. обесценяват. Mm. В някои периоди по-бавно, в други периоди доста по-бързо. Може би, ако правим следващ подкаст, да отделим изцяло да говорим за пари и монетарна политика, всъщност. <смеш> и може да <смеш> говорим за подходи на това, какво ние да правим с парите си. Да. Защото да. това е по-важното, според мен, за хората. Да. Не ми мисля, че толкова много от зрителите се интересуват от примерно политиките на Европейската централна да, банка, да, да, обаче да, да. повечето хора се интересуват какво да, да правят с собствените си пари, обикновено и как да имат повече от тях. Да. И а, имаше някаква книга Psychology of Money. Забравях автора. Ще да те питам да ми кажеш мнение, че скоро ми я препоръчваха. Ама ще потърся пак и ще те питам пак. Добре. Благодаря отново много. -много. Благодаря. Беше ми супер приятно и до скоро. Както обичам да казвам всеки път, чудото се случи и този път някой остана да слуша до последните секунди на подкаста. Ей, човече, ако се слушал до края, това е невероятно. Благодаря ти от сърце. Ще се обърна от колко голямо внимание. Не забравяй да покажеш това, като ми го напишеш в YouTube коментар, че се останал до края или ми пишеш на лично някъде или а, дадеш ревю в Spotify и участваш в Q&A в Spotify. Окей? Okay? И в Apple Podcast е много важно, защото там не добре, не добре вървят ревиотата. Може да помогнеш. Благодаря много и до нови.